Давай. Да, нагласа. Що, отвънка ли? Да, не отвътре. Къде по-точно отвътре? Ми така да не разбрах. Отвънка. Надпис. Ма не, мога пускаш тук на компютъра, бе. Чара, много ти Не се копчетата. стинка, бе. А? Много ти се стинка. Добре. Ръмжите веднага. Не можем, че не И да покажеш. неща, защото може да ме захапи. Няма да те захапя. И може да не иска да Захапя само притеснява. в много крайен случай. Ако Ептем вече е ръмжала 5 минути преди това. Остави го. И вика. Четете ли в Фейсбук BBC да са пуснали филм В Слънчев. за Слънчев бряг? И сега започват, нашите отвръщат на удара. И снимат тук И пиадори. българи, Така които живеят в Англия, снимат едно момче в Лондон, което е охранител през нощта и е снимал петък и събота вечер пияни момичета, ама те до Насрани. припадък. Не знам насрани ли са. Пияни до насиране, в този А. смисъл. Паднали